Здравейте, български приятели! Добре дошли на уроци по китайски на Лина Ондина. Днес ще проведем нашият 25-ти урок. Благодаря ви, че ме гледате. Не забравяйте да се запишете на канала, за да можете да си смъкнете материала, който поставям в коментарите. Значи, днескашният урок ще се състои от три точки. Първата е варианти на основните чертици. Днеска ще си говорим за пие. Втората точка е любопитно. Ще си говорим за иероглифът на ориза, който също означава и метър. И третата точка е писане на 4 нови иероглифа от 29 до 32 от нашата купчинка от 500 иероглифа, които ще изучим в този материал. Значи, можем да започнем с нашия урок. Благодаря на Орлинка, че ми пише редовно и ме благодаря за уроците. И също така, че успя да изпише думите, които аз казах на края на урока, които бяха да, дя, сие, сие, нимен, което означава благодаря на всички вас. Значи, можем да започнем с урокът. Някои неща не съм ги записала, не успявам да ги запиша в материала, защото не мога да намеря същите, да кажем, значета, за да ги поставя. Така че ще ви ги покажа на дъската и вие си ги запишете и си ги отбележете на вашите листове. Значи започваме с вариантите на основните чертици. Първа точка. Значи това е пие, което означава слизаща чертица надолу вляво, отляво или вляво. Значи това е един иероглиф, който трябва да влезе в, да кажем, в едно квадратче. Аз тук съм го направила малко по-широко, защото и тибиширата, да кажем, не успява да пише както може да се пише с химикал. Така че затова ви го казвам, да знаете, че трябва да е в едно квадратче. Трябва тези да са малко по-дълги и по-тънки, за да могат просто да влязат в квадратчето. Значи това, освен че се казва слизаща надолу отляво, се казва и югозапад. Чертица югозапад. Какво означава? Означава това е, да кажем, движението, което се прави, когато се изписва тази чертица. И така се е кръстили, да кажем, на английски. Значи, тази чертица също има три подкатегории. Първата подкатегория се казва Дуан Пие, което означава къса югозапад. Ще наречем така, защото е по-късо име, защото не можем да кажем къса, слизаща надолу, отляво и така нататък. Ясно е, че като е слизаща е надолу, ма тук да кажем важната дума е отляво или вляво. Така че по-добре югозапад. Ето. Значи, какво представлява тази чертица? Ето тази тук, която се намира в този иероглиф. Този иероглиф се казва Х, което означава зърнено семе или зародиш на зърнен, на нещо, да кажем, на някакви зърнени храни. Може да бъде и на ориса. И в повечето случаи на ориса. Значи тази частица отгоре е всъщност е нашето Дуан Пие. Окей. Значи следващата, да кажем, следващият иероглиф, където се състои съществува тази чертица, е в иероглифът Шоу, което означава ръка. И както виждате, ето тази част тук. Да кажем погрешно, това Дуан Пие се смяташе преди, да кажем, преди да разберете, че съществува и така, се мислеше, че е хоризонтална чертица, всъщност като Х.
Хън, ако си спомняте името. Значи, каква е разликата? Разликата тук е, че има една мъничко, да кажем, ъгълче, някъде 5 градуса от хоризонта. И фактически това е нашето Дуан Пие. Втората подкатегория на югозапад е Чан Пие, което означава дълго югозапад. И то представлява ето една слизаща в ляво, която е леко за леко, да кажем, завита в, защото тук тази е по-силно. Ето така е, означава, както казахме, дълга югозапад. Тя се може да се наблюдава в думата, в иероглифът Рен, което означава човек, тази част тук. И в, също в Хо, тази част тук. И последната подкатегория, третата, е Шупие. Шупие, което означава вертикална югозапад. Не знаем, че Шу е вертикална и значи това е вертикална югозапад и е тази част тук, просто като една кукичка. Ето. Значи тази подкатегория можем да я наблюдаваме в иероглифът Юе, което означава месец или луна, и също така в Дзи, тази част тук, която трябва да е по, да кажем, ето. Не е, да кажем, перфектно закръглена, но едно така, както виждате тук. Значи това са трите части, които и аз не успявам да ги изпиша тук. Фактически на ръка е по-лесно да си ги отбележите в вашият лист, ако сте успели да си отпечатате, да кажем, материала. Значи, свършихме за днес с варианти на основните чертици. Нека да минем към втората точка, която е любопитно. Отнася се за ми, което означава ориз, но означава и метър и означава и фамилно име. Да кажем, когато бяхме в Китай, понеже те понякога използват и много по-често използват автоматичните преводачи. И на един връх завършваше, че да кажем 4800 метра и те са написали ми и после са го превели, защото автоматичните преводачи не могат да разберат ми в какъв смисъл е използвано и са го превели като 4800 орисчета, зърнца ориз. Така, че трябва да ви кажа, че е много трудно да се разбере как трябва да се преведе един иероглиф, ако вие не знаете как е използван, в какъв, да кажем, в какъв контекст. Затова е много трудно също така и да се правят и преводи с компютър или по-точно автоматични преводи. Защото, например, имената на хората или пък на всеки един иероглиф може да бъде име на човек или пък да бъде фамилно име на човек, както и това, да кажем това ми, може да бъде фамилно име. Ми е трето ударение. Значи, след като може да бъде и фамилно име, компютъра не може да различи кога е използвано като фамилно име или кога като... Защото имената в китайски не са отбелязани. Те са, нямат главни букви, нямат, не ги слагат в кавички. Да кажем, в последно време чуждестранните имена, които са повече от три иероглифа, да кажем, се поставя една черна точка между имената и, да кажем, може да се разбере, може да се догадае някой, да отгадне, че това е име, но да кажем, ако трябва да се прави някакъв превод с компютър или пък автоматичен, трябва първо някой преводач, който познава езика, да види и да кажем, да открие имената, които
които са в текста. И когато да ги въведе в компютъра, за да каже ето това име, това име, това име, ако видиш тази последователност от тези три иероглифа 4, 5, 6, 7, има имена, които са, да кажем, четох майстора Маргарита на китайски, е преведено, значи едно име, това е Безухов Николаевич, някъде с 30 иероглифа, които е съставено едно име, което е много трудно да, за един компютър да ги разбере. Например, те привеждат смисъла на иероглифа и обикновено избират един смисъл. А иероглифите могат да имат много смисли. И точно в това е и трудността. Значи, нека да видим ми. Защо се казва и метър? Защото на английски ми е същото звучение, има и метърът. И защото те, за да могат да опреснят и да направят и нови, да кажем, думи, сега благодарение на технологията се измислят нови думи и те търсят да нагодят от иероглифите, които вече имат и които имат подобно звучение, да ги направят да звучат по-китайски. Като, например, ето това е Милан. Това е, например, Милано в Италия. Ако погледнем какво означава ми, означава ориз, означава и метър. И вече лан означава парфюм, орхидея и други такива, да кажем, смисли. Ето, нека да видим какво е било оризът първо, какво е представлявало. Първо са били, ето така, 9 зранца нарисувани. Тези, да кажем, са исторически сведения, намерени така. И това фактически е представлявало изобилието на ориз. После в следващият етап е бил прекаран един кръст и са били оставени ето така с орисчетата от четирите страни. И накрая вече е било съединени и фактически ето това е днескашният иероглиф на оризът. Значи казахме, може да означава ориз, метър и също така може да бъде фамилно име. Някой може да се каже, да се казва ми. Значи, нека да видим как се използва в какви думи. Ако кажем да ми, което означава голям и ориз, означава ориз. Това е фактически цялата дума за ориз. Ако видите само тази част, също може да означава ориз. Много е важен контекста в, да кажем, на текста. Ако кажем обаче ми фан, защото това фан означава нещо, което е наготвено, нали? И това означава варен ориз. Защото те, нали, вместо хляб ядат този вид варен ориз. Когато кажем сяоми, което означава малък ориз, това вече означава просо. Защото те имат много видове ориз. Да кажем, ориз е силно казано, защото това са всъщност различни зърнени култури, но те така да ги разграничават. И това е юми. Юми е царевица. Както ако се сещате, този иероглиф, който е юй, означава нефрит, нефритен ориз, означава царевица, понеже е жълта и има изгледа на нефрит, на нещо, което има голяма, да кажем, е скъпоценно. Ето. И значи така, казахме, това са всъщност, можете да намерите превода на български в
в материала и да кажем, поставих и името на град Плевен, което намерих на Плеко, което е Пулиевен Ш. Значи, това означава Плевен. Ето вижте как те търсят според звуците, които имат, да направят, да кажем, имената, които чуват. И да кажем, което Ш в края на фактически Плевен е с три иероглифа. Четвъртият означава град. Окей. Значи, когато всъщност можем сега да минем в трета точка, която е писане на четири нови иероглифа. Кои са четирите нови иероглифа? Първият е 29 от 500 и е гон. Гон. И се изписва. Започва се с хоризонталната чертица, после вертикалната и после се затваря с следващата хоризонтална. И после ви дадох и думите, които са чин, гон. Ето тази дума не съм ви написала пинина, можете да си го добавите. Чин, гон са две първи ударения, което означава млад работник. Това гон означава работа, индустрия, а означава също така и работник. И близо до гон в материала имате в фигуративни скоби един иероглиф, който е мин. Това означава, че е съществително. Това е каква част, да кажем, обикновено може да изпълнява в речта. Значи това е съществително мин, което означава и име. Значи, и после имаме, също така означава, чингон означава млад работник, но означава също така и работа. После, когато отидем на следващият иероглиф, следващата комбинация, гон, чан, специално съм избрала такива иероглифи, които са по-лесно да се изписват, така че можете вие да пробвате да ги пишете. Значи гон чан е също мин, което означава съществително и означава фабрика. Коя е гон чан? Първо и трето ударение. И последната, да кажем, дума за 29 от 500 е гон рен. Гон рен означава работник. Това също е съществително мин за мин. Окей. Нека да видим нашият 30 от 500 иероглифа, който е коу. Коу. Значи коу как се изписва? Тук се започва, да кажем, е различно от правилото, защото тук се започва с вертикалната чертичка, която е шу, която се изписва това. Шу. После се прави тази, ке е хънджа. Тези двете се изписват заедно. И после накрая се затваря. Значи, когато имаме иероглифи с затворена форма, първо се изписва рамката и се оставя отворено от долната страна и после се рисува вътре, ако трябва да се рисува, и изписва друг иероглиф и после накрая се затваря. И това коу означава минза, съществително означава уста, но може да означава и отвор, може да означава и изход, вход, руко, джинко, се използва и в този, да кажем, смисъл. И може да бъде с архуа, което е кор, кор, коус плюс ар, архуа, както говорихме. И да кажем, вторият смисъл на кол означава и класификатор. Ето класификатор имаме в квадратните скоби, където е написано би, един иероглиф, който означава лиан, лиан. Не съм ви го написала. Значи означава класификатор. И това е класификатор за членове на семейството. И съм ви написала даже и едно изречение, което казва:
Тадзяли сколрен, което означава вкъщи са семейство от 4 човека. Значи, можете да видите иероглифите. Та е той. Дзяли означава вкъщи. Или пък у дома му, на него. С корен. Кватро боке. Извинете, кватро. Четири гърла за хранене, как се казва на български, нали? И така се изразяват и китайците. Значи тук, както виждате, няма глагол, както и в руския понякога се използва, нали? Та дяли са коре. Тук няма изобщо никакъв глагол. И обаче се разбира, че вкъщи са семейство от 4 човека. Значи така, и когато кажем менкоу, което съм ви го написала тук, означава, или пък менкор с архуа, също е минза, което е съществително, означава вход, но може да означава врата и портал. И последната, за да кажем от 30, от 500 е кою. Това се използва и в университета, когато се учи. Това е също минза, което означава съществително. Означава разговорно или пък разговорен език или разговорна реч. Фактически уроците, които учиме в всички четни уроци, са от кою, са от разговорен китайски език. Ханю, кою. Okay? Значи, нека да минем на нашият 31 от 500 иероглифа. Този иероглиф се чете по два начина. Аз тук съм ви написала първия, втория го имате във вашият материал. Значи, това е дж, което е първи тон. Дж. И как се изписва? Първо написваме това, което е кол. Както знаем, първо шу, пойче хънж. И после унатро хън, после слизаме с едно слизащо отляво, което може да бъде чан пие, и после слизащото отдясно. И това фактически е дж. Даже в скоби след дж имате едно, което е малко по-сложно написано, значи това е традиционалната форма. Китайският се дели, да кажем, на традиционален и на опростен. Традиционалният е този, който е бил преди да бъде опростяването. Да кажем, после когато са го опростили, традиционалните иероглифи, които имат много повече чертици от тези опростените, са били много по-трудни за изписване. И още са така. Значи продължават да го учат в традиционална форма в Тайван, в Хонконг и в други, да кажем, страни. Значи, първото значение на лиан, ето тук имате лиан, можете да си го запишете и в където е кол, имате как се изписва, което означава класификатор. Лиан, това в квадратните скоби, което означава, че е класификатор за предмети, които вървят по двойки, ма не само, може да означава и за животни. Значи, когато кажем лиан джи шоу, означава две ръце. Затова се слагат. Тук не се казва R като 2, както ние знаем, че е числото 2, защото пред числото има класификатор. Когато пред числото има класификатор, трябва да се чудите, когато трябва да говорим за 2 само, се използва лиан, което означава 2 също. Те са синоними, но се използват, да кажем, според с какво са комбинирани. Значи, лянджа шоу означава две ръце.
И когато се отнася за определен тип животни, кораби или контейнери. Ето това е, означава класификатор на китайски. Те разгрупират всичките неща в групи. Както да кажем, ние имаме литри, килограми. Те също имат литри, килограми, но имат много повече класификатори, да кажем, за разлика от другите езици. Да кажем, за дълги неща казват и тяо, за малки кръгли неща казват к и така нататък. Имат много класификатори, повече, да кажем, не мога да ви кажа даже колко са на брой. Но ако учите класификаторите с думите, които ние аз ще ви давам, значи ще си направите една представа какво означават. Ето следващият пример за класификатор, което е Санджи Муджи, което означава три кокошки. Три кокошки. Значи Сан са три. Джи е класификатор за животни. Пък всичките животни можем да поставим това джи отпред. Няма значение дали са по двойки или не. Това е, да кажем, под видовете на класификаторите, които могат да бъдат използвани. И после, муджи означава кокошка. Ако кажем само джи, може да означава пиле, може да означава и други неща, но внимание, защото има и да кажем, и думи, които не са много са жаргонни, да кажем, са мръсни думи и може да бъде сбъркано с това джи, така че внимавайте. Значи, когато се казва кокошка е му джи, а когато се казва петел е гон джи, лаогон да гон, което означава, лаогон означава съпруг, мъж, нали? Ако вземете това гон и сложите това джи, се получава петел, да кажем. Ето, отвлякохме се малко. И следващата, да кажем, начин на четене на джи е с трето ударение, което е джи. Значи, когато се чете като трето ударение, означава фу, фудзе. Фудзе, имате в квадратни скоби това фу, което означава наречие и се превежда като само. Окей. Използва се в фрази, за да съедини, да кажем, две фрази, главна с подчинената и така нататък. Значи, 32 от 500 иероглиф е иероглифът хуей. Хуей са второ ударение. Как се изписва? Започваме, както казахме, това е един иероглиф с затворена форма. Започваме с тази част, с вертикалната, която е шу, после е хънджа, тази се изписва заедно, и после се започва да се изписва, който е вътре. Виждате, че са две квадратчета, едно в друго, ако трябва да го преведем на български, да го опишем. И после се започва квадратчето отвътре по същия начин, както изписахме това отгоре. Значи, с вертикалната, и после се слага това хънджа, после се затваря и накрая се затваря и голямото квадратче. Значи, това хуей означава е донца, донца, което означава глагол. Ето вижте, в квадратните скобки има дон, което означава и движение, движи се и така нататък. И значението му е като завръщам се, връщам се назад. Значи, когато казваме хуей дзя, означава връщам се вкъщи. И трябва да го запомните, че с този същият иероглиф, защото има и други иероглифи, които са хуей и означават други неща. Значи, следващата дума, която ви давам тук, е хуей гуо, защото гуо сме го учили, което означава държава, което означава връщам се в родината, обръщам се назад, но може да означава и отговарям на писмо или пиша отговор. Значи,
Тук имаме две чертички такива. Когато видите такива в една дума написана на китайски и в пинин, трябва да знаете, че този глагол, защото това е глагол, може да бъде разделен с някоя, или с някоя частица, или даже с цели думи. Но когато видите, че в изречението има хуей, после може да има нещо шън мъда, се казва на китайски и така нататък, и после на края на изречението може да видите това гло, трябва да знаете, че се отнася за връщане в родината. Ето. Това е, да кажем, смисъла. И внимание, тук съм ви написала, да не се бъркат следните два иероглифа. Това е написано, да не бъркат следните два иероглифа. Това е call и това е way. Защото ето тези, които са едно в друго, да кажем. Едното е call, другото е way. Way е, запомнете този, който е по-големията. Е познат като радикал или ключ номер 31. Винаги е част от иероглифите, но не е никога празен и сам. Докато call е празен, което означава уста, което учихме днес. Значи, с това и аз завършвам нашия урок за днес. Пожелавам ви приятно учене. Пишете ми на имейла, който съм поставила в информацията на канала. И ви моля, пишете ми, ако наистина сте заинтересовани да учите, искате да ме питате нещо. Благодаря ви за вниманието и накрая стойте си у вас, пазете живота, вашият и на другите. Благодаря ви за вниманието, довиждане и до следващата среща. Дзай циен, да дзя!